Ще помоля, мили брати и сестри, да се изправим в уважение към Божието Слово. Ще прочетем един текст от Римляни, 5 глава, от 1 до 11 стих. И така оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога, чрез нашия Господ Исус Христос. Посредством когото ние чрез вяра придобихме и достъп до тази благодат, в която стоим и се радваме поради надеждата за Божията слава. И не само това, но нека се хвалим и в скърбите си, като знаем, че скръбта произвежда твърдост, а твърдостта изпитана правда, а изпитаната правда надежда. А надеждата не посрамва, защото Божията любов е изляна в сърцата ни чрез даденият ни Святи Дух. Понеже когато ние бяхме още немощни, на определеното време Христос умря за нечестивите. Защото едва ли ще се намери някой да умре даже за праведен човек, при все, че е възможно да дръзне някой да умре за добрия, но Бог препоръчва своята любов към нас в това, че когато още бяхме грешници, Христос умря за нас. Затова много повече сега, като се оправдахме чрез Неговата кръв, ще се избавим от Божия гняв чрез Него. Защото ако бяхме примирени с Бога чрез смъртта на Неговия син, когато бяхме неприятели, колко повече сега, когато сме примирени, ще се избавим чрез Неговия живот. И не само това, но и се хвалим в Бога чрез нашия Господ Исус Христос, чрез когото получихме сега това примирение. Може да седнете, мили братя и сестри. Благодарим за чудното слово, което Господ ни е оставил. Миналия път обърнахме внимание на първата част на текста и се говориха за надеждата на нашето спасение. То е чрез вяра. Оправдани чрез вяра в делото на Исус Христос. И това нещо ни носи мир с Бога. И това е едно примирение. Бог е заровил томаховката с нас. И след това текста ни казва, чрез когото, чрез Христос, ние имаме благодат и не само имаме, ами ние стоиме в нея. И обърнах ни внимание, че това наподобява момента, в който едно бебе се ражда и то стои в благодата и любовта на татко и мама. То нищо не може да спечели тая любов. То просто му е дадена от родителите, понеже те са избрали да го обичат. След това тия хубави всички обещания, апостол Павел казва, има доказателство, има външен белег, който показва, че ти наистина си спасен, че ти наистина си в мир с Бога и че ти наистина имаш Божията благодат и стоиш в нея. И той казва това, в скърбите се хвалим. Не се хвалим само в спасението си, в мира си и в благодата си, ами се хвалим и в скърбите си. И скърбите, ако тук накарам всеки един да споделя за скърбите, много са. Павел казва, каквато и да е скръб, то е за Божия слава. И обяснява, защо? Защото скръбта поражда твърдост. Ти си твърд във вярата, като си минал през трудността. Тоест, скърбите в живота са литмус теста относно това дали вярата ти е истинска или не. Реакцията ти в скърбите в живота показва дали вярата ти е истинска или не. Павел казва, ако само в този свят се надявахме на Христос, да ми е хубаво, да ми е весело, да съм здрав, да съм това, да съм това, той казва, ма ние сме най-много за съжаление от всички хора. Нашата надежда е много повече от този земен свят. Тя е за вечността. И ако нашия живот в момента е 2 сантиметра от това, Божията вечност е безкрайна. И много често ние объркваме нещата. За тия 2 сантиметра се кюскаме, загубваме си мира, някой път и вярата си загубваме и тия неща и пренебрегваме цялата вечност в Неговото присъствие. Затова Павел казва, в скърбите си се радваме. Защо? Защото това е начина, по който Бог изпитва твоята вяра. Правите твърд и продължава твърдостта, изпитана правда, а изпитаната правда надежда. И после обяснява, а надеждата не посрамва. Това е специален вид надежда. Това не е надежда, като ми надявам се утре да вали.
Знам, ма не знам. И дори от телевизията да ми кажат, не съм сигурен. Това е една надежда, която е твърда увереност в Божията вярност към нас. И тая надежда не посрамва. Родителя може да те посрами, съпругата може да те посрами, детето ти може да те посрами, партията може да те посрами и пастира някой път може да те посрами, но Божията надежда, личността на Исус Христос никога няма да те посрами. Никога Бог няма да дойде при тебе и да ти каже, извинявай, човек, излагах та. Не бях на 100% честен. Аз не съм всесилен. Не можах. Той дето ти казах, че ще дойде благословение в дома ти. Не мога да го направя. Не можах да те опазя. Ма ви станахте 10 милиарда. Не мога да се грижа за всички. Няма такова нещо при него. Той е един любящ, всевишен, всевластен, всевиждащ, всеможещ Бог, в който ние сме положили живота си с надеждата, че никога няма да бъдем посрамени. Това е невероятна благодат за тебе и за мен. Апостол Павел казва, не се срамувам надеждата, която не посрамва, защото зная в кого съм повярвал и съм уверен, че той е силен да опази до онзи ден онова, което съм му поверил. Та това е твоята и моята надежда. И въпросът, който трябва да зададем е, защо тази надежда не посрамва? Защо е така? Самият текст ще ни каже след малко и е нещо уникално в твоите и в моите уши. Божията надежда не посрамва не само защото Бог си не умрял за нас, не само защото Бог е верен, не само защото Бог е всесилен, не само защото Бог не лъже, не само защото Бог никога не се измята от думите си, които казва, а защото ни е възлюбил. Това е огромна дълбочина на осъзнаване на връзката ни с Бога. Ние знаем какво и очакваме правителството да е верно на нас, като каже нещо да го изпълни. Ние знаем какво е правителството да се грижи за нас. Нали? Очакваме ги тия неща. Ние знаем какво е правителството да изискваме от него то, да ни наистърбуши, да е винаги вярно, да е това. Но някой някога очаква ли правителството да наобича? Не, нали? Нещо коренно непознато в нашия живот. Връзката ни с Бог. Много често връзката ни с Бог е като връзката с правителството. Боже, аз гласувах за Тебе, взех водно кръщение, чета Библията, правя каквото трябва, изпълнявам Конституцията и сега очаквам Ти да си верен, Ти да си винаги истинен, винаги това, но Бог казва, аз съм много повече. И Ти давам една надежда, която не само е в моя характер с нещата, които съм правил, ами и в желанието ми да имам жива връзка с Тебе. И тя е описана, Божията любов е изляна в сърцата ни чрез Божия дух. Бог никога няма да ни изтърбуши. Бог е на 1 милиард% верен по отношение на нашето спасение. Защо? Защото ни е възлюбил. И от тук нататък, мили приятели, чисто от гледна точка на богословието, от 1 до 4 стих апостол Павел описа 5 реалности в нашия живот. Спасени чрез вяра, мир с Бога, стоим в благодата, имаме надежда в това нещо и скърбите са това нещо, което показва, че вярата ни е истинска. И тук ще прекара от 5 до 11 стих ще говори само за едно нещо, за Божията любов. И това е нещо, върху което ще се спреме. Защото Господ иска днеска да увери тебе и мене в своята си любов. Постоянно и постоянно. Защото Божията любов е изляна в сърцата ни чрез Неговия дух. Много интересна думата изляна. Много често ние си мислим една кофа, и се излива върху нас, обаче думата е по-скоро саморазливна замазка. Чували сте тая фраза? Една замазка изливаш и тя започва автоматично, като я разнасяш, тя автоматично се изравнява и насякъде покрива еднакво количество какво трябва да бъде. Тук фразата, когато говори за излята любов в нас, става просто точно за това, че Божията любов покрива
абсолютно всичко. Абсолютно всяка една сфера от твоя и моя живот. Абсолютно всяка една сфера от живота на църквата. Тая любов е излята в твоя и в моя живот. И тая любов е различна от всяко друго нещо. Тя не е интелектуална. С научаване на стихове от Словото няма да се получи. Тя не е такава, която е основана на библейско изучаване, на изследване на текста и тия работи. Въпреки, че те помагат, но тая любов е различна. Тая любов се чувства. Това е нещо, което никой не може да опише. Божията любов. Единствено е, може да го изпиташ, може да се радваш, можеш да растеш, можеш да се наслаждаваш на нея, но няма как да обясниш на някой това нещо. Думите не стигат. Толкова е вели Бог, толкова е прекрасен в тази част от твоя и моя живот. Може би най-близкото, което намираме в живота относно Божията любов е взаимоотношенията с съпругата ни или с съпруга ми, или с съпрузите ни. Любовта на моята съпруга към мене не е основана само в това, че не ме е напуснала досега. Или че винаги си говорим и че прекарваме време заедно. Любовта на моята съпруга се чувства постоянно и аз купнея за нея. Когато сме отделени, аз купнея за момента, когато отново ще бъдем събрани. По същия начин и любовта с нашия Господ и Спасител. Това е любовта, която е спечелила нашите сърца. И нека се замислим. Христос, като младоженец на църквата, църквата сме ние, се е представил великолепен. Никой не може да намери кусур на Исус. Никой. Той е направил всичко възможно, за да можем ти и аз да се влюбим в Него. И тая любов, казва текста, е толкова силна, че тя покрива всяка неравност, всеки ръб в живота ти. Дали е скръб, дали е притеснение, дали е унижение, каквото, през каквото и да минаваш. Божията любов уравнява всичко. Защото Той е всесилен и Той е всевластен в нашия живот. Та, нашето спасение, увереността в нашето спасение не е само заради това, че Исус е умрял и е пролял кръвта си за нас. То е вярно, но не е само това. Не е само това, че има промяна в твой и в моя живот. То е вярно, но не е само това, а е едно чувство, че ти е простено и че си възлюбен. И в това ти намираш мир и надежда. Някой ще каже, какви са тия чувства, какви са тия работи. Между другото, знаете ли кой е създал чувствата? Бог. Най-чувствителното същество на тая вселена е Твореца. Четете Стария Завет, четете Библията. Тя е изпълнена с емоции и чувства, които Бог има. Бог не е някакъв камък, някакво дърво, което е безчувствено. Той е ревнив. Той ти дава радост в живота. Той се радва в тебе, наслаждава се за тебе. Та чувствата, емоциите не са грешни. Въпросът е, когато само на тях разчиташ. Тогава е проблема. Но в нашето спасение имаме три доказателства. Жертвата на Исус, промяната в нашия живот и това чувство на възлюбен. Чувство, че ти е простено, чувство, че си Божий. Ни пеем тук една песен. Исус е мой. О, чудна слава, мир и покой. Защо? Защото си възлюбен, защото Исус е в твоя си живот. Ние знаем какво е да не обича човек. Нали така? Въпросът, който трябва да се зададем е, ние знаем ли какво е да сме възлюбени от Бог? Има ли някоя част от нас, която не ни позволява да отворим сърцето си за Неговата любов? Защото Той е джентълмен, Той няма да разбие, Той няма да смачка, Той няма да чупи. Но Той иска да ти покаже своята си любов. Как едно дете знае дали е възлюбено? Първото е, трябва да има свидетелство за раждане, нали така? Че съществува. Нашето свидетелство за раждане е вярата в Христос, Неговата кръстна смърт. Ние сме ново родени в Него.
Следващото свидетелство е много интересно. Детето започва да прилича на мама и татко. Дори осиновени деца с течение на времето започват леко да приличат на родителите си. Не е като наистина дете, което от кръвта и плътта, но започват. Характера, разбира се, започват да го имитират автоматично. Защо? Защото то прекарва време с татко и с мама. Третото. Как едно дете знае, че е възлюбено? Ами, само него го наказват. Родителя не наказва чужди деца. Родителя наказва своето си. Защо? Защото го обича. Като стигнем Римляни 12 глава, там точно това ще ни каже автора. Когато Бог те наказва, радвай се. Това е доказателство, че си Божий син и дъщеря. Защото Бог не наказва чуждите. Има едно друго, четвърто доказателство. То не е физическо. То е духовно. Това е момента, когато в нашия живот вашия син и дъщеря дойде във вашата прегръдка и във вашия скут и просто стои там, без нищо вие да му казвате, и на детето му е страшно приятно, и когато тръгнеш да ставаш, то не иска да става. Защо? Защото усеща вашата любов. Това е момента на пребъдването в Господа. Това е момента, когато ние четеме Словото, потопяваме се в Божието присъствие, в молитва, в размишления, и това е момента, когато Божията любов изравнява всеки ръб, всяка скръб в нашия живот чрез присъствието на своя Святи Дух. И тогава, както детето осъзнава, че е възлюбено от татко и мама, така ти и аз осъзнаваме, че сме възлюбени от Господа. На никой не може да го разкажете това нещо. На никой. Това е вътрешно нещо, което Господ, поради голямата си милост, показва на тебе и на мене. Излива и замазва абсолютно всички ръбове и трудности. Толкова е голяма неговата любов, че апостол Павел, вдъхновен от Бог, казва: в него, заради любовта му, надеждата, която имаме, не посрамва. Ти никога няма да бъдеш посрамен. Да, този свят може да отхвърли от всякъде. Всеки може да отхвърли. Един ден може да стане да не можеш да си покажеш главата през прозореца, защото си верен на Господа. Но когато дойде най-важният момент, денят на страшния съд, в неделя говорихме за това. Когато дойде този момент, ти ще застанеш на този съд и ще бъдеш оправдан. Защо? Защото си положил любовта си в Исус Христос. И след малко апостол Павел ще каже, че чрез неговата обич, чрез неговата грижа, ние избегваме съда в нашия живот. То до тук е прекрасно. Обаче Господ вдъхновява апостол Павел да задълбае още повече, да покаже нивото, величието на неговата любов към тебе и към мене. Нека да прочетем следващите три стиха. Понеже когато ние бяхме още немощни, на определеното време Христос умря за нечестивите, защото едва ли ще се намери някой да умре даже за праведен човек, при все, че е възможно да дръзне някой да умре за любовта, за добрия. Но Бог показва своята любов към нас в това, че когато бяхме още грешници, Христос умря за нас. Искам да обърнем внимание как сме описани ние преди да познаем Бога в тия стихове. Аз ще ви помогна. Немощни, нечестиви и грешни. Немощни, нечестиви и грешни. Немощен означава: нямаш изграден характер. Ти си слаб. На където тръгне културата и ти отиваш натам. Ти си като плявата, както вятъра е мятка. Един ден си щастлив, друг ден плачеш, сутринта си всичко ти е наред, вечерта се смазваш от всякъде. Като гламави се мяткаме от една крайност в друга. Това е преди да познаем Господа. Също сме и нечестиви. Тук си вкарайте каквото искате значение. И най-вече спрямо Бог сме грешни. Не сме заслужавали никаква милост. И апостол Павел, вдъхновен от Бог, казва: когато вие бяхте на дъното, не до тука в тиня, а един метър над главата ви в тиня, докато сте гледали порнография, докато сте псували Господа, докато сте вървяли против Него във всяка една част от вашия живот, докато сте лъжили майка си и баща си, докато сте пиели,
И сте пиянствали. Христос умря за вас. Днеска, докато се подготвях, направо не можех да побера тая любов, аз още не мога да я побера в моята глава. И тези грехове, които изборих, не са толкова опасни, колкото един друг. Понеже не ги вършиш тях, да си мислиш, че всичко ти е наред и нямаш нужда от Бог, или ако има Бог, ти си допеигащи с Него. Това е най-големия грех. И докато и това си се мислил, Христос е умрял за тебе. Разбираме ли, мили брати и сестри, каква е тая любов? И Павел дори обяснява, защото стих 7, едва ли ще се намери някой да умре даже за праведен. При все, че казва, е възможно да дръзне някой да умре за добрия. Обикновено по военни действия и такива работи дават медали за храброст. Нали сте обръщали внимание? И тоя медал какъв е? Че си спасил някой, който е от твоята армия. Никога не се дава медал за противник, че си спасил противник. Щото никой няма да тръгне да спасява противник. И Павел казва, Божията любов е толкова силна, че когато си бил в най-черната си светлина, то светлина в тебе не е имало, и си бил явен, изявен противник на Бог по пътя за ада, Христос е умрял за тебе. Толкова е голяма, толкова е велика Божията любов. Павел казва, като нея на тоя свят няма. И да търсиш няма. В тая вселена такава любов няма. И надеждата, която не посрамва, не е само заради това, че Бог е верен и в Христос ти е простил, ами надеждата не посрамва, защото си възлюбен, мили братко и сестро. Толкова е велик нашия Спасител. И не е любов. Такава не можеш да намериш еквивалент на тая любов. Не можеш. Той е умирал, докато ти си го псувал, за да те спаси. Той е умирал, докато ти си вършил неща, които го позорят, които го унижават. Бог умря за нас, казва Павел, когато бяхме грешни, немощни и нечестиви. Каква велика любов е това, мили брати и сестри. Аз все още не мога да го осъзная в дълбочина, но се наслаждавам и намирам утеха в това, че Той Бог ми е простил и ме е възлюбил и аз намирам радост във всичко това нещо и очаквам с радост деня, когато ще бъда в Него лице в лице с Той, който ме е възлюбил и дал живота си за мене. Апостола продължава. Значи, нека да схванем смисъла. Понеже когато ние бяхме още немощни, на определеното време Христос умря за нечестивите, защото едва ли ще се намери някой да умре даже за праведен човек, при все, че е възможно да дръзне някой да умре за добрия, но Бог показва своята любов към нас в това, че когато още бяхме грешници, Христос умря за нас. Когато бяхме врагове, Бог ни възлюби. Идва стих 9. Затова много повече сега, като се оправдахме чрез Неговата кръв, ще се избавим от Божия гняв чрез Него. Тоест логиката каква е? Ако Бог те е възлюбил до степен, че е дал сина си да умре за тебе, докато ти си вършил всички тия мерзости в живота си, колко повече сега те обича. Когато го познаваш, когато го призоваваш, когато си възлюбил сина му, когато отваряш Словото и намираш наслада в Неговото присъствие, това е невероятна любов, мили братко и сестро. И преди, ако си бил нечестив, ако си бил немощен, ако си бил грешник, сега ти си Божие дете. Колко голяма е тази любов? Много често хора ме питат, мога ли да се загубя спасението? Искам да ви кажа, че това е грешен въпрос. Представете ли си аз да се омъжа за моята съпруга, да се оженя за моята съпруга и първата ми мисъл в брака ми да бъде, мога ли да се разведа с нея? Има ли ситуация в моя живот, която аз като я направя, ще се разведем? Но този брак е свършил.
От този момент нататък аз се мъча изцяло да се умилквам около жена ми, за да мога да спечеля нейната любов. И там няма жива връзка, която да е основана на любов. Там е момент, в който ти постоянно доказваш верността си към нея, за да може тя да няма никаква причина да те остави. Такава връзка с Бог не трябва да имаме ли, братя и сестри? Дали можеш или не можеш да си загубиш спасението, не е важно за тебе и за мене. Това, което е важно за тебе и за мене, да възлюбиш Господа с цялото си сърце, с цялата си сила, с целия си ум, с абсолютно цялото си естество. А дали може или не може, тая тема изобщо не те интересува. Ти бъди верен на Бог, бъди влюбен в Бог. Защото иначе ще се превърне един начин на живот, в който ти благодата, която Бог ти е дал, ще я вкиснеш. И ще станеш като фарисея, който отиде с бирника в храма да се молиш и почнеш: аз направих това, аз направих това, аз направих това и ти благодаря, че ми даваш силата да бъда толкова свят и толкова велик. И няма да можем да усетим благодата и любовта Божия. Христос се е показал превъзходен към нас. И капка мисъл не може да ни отнеме да мислим дали някой ден той ще спре да ни обича. Това е любов, която е неизследима. И радостта ни трябва да ни кара да задълбаваме повече и повече в неговата любов. Твоето и моето име са записани в книгата на живота. Тая любов е голяма любов, мили брати и сестри. Представете ли си един родител да има такова отношение към детето си, че детето му да живее в постоянен страх дали татко и майка ме обичат? Представете ли си такава връзка? Тя ще се превърне във връзка между слуга и господар. Когато Бог е заложил да бъде между родител, между баща и дете. Ще се вкисне благодата в една такава връзка. Притчи казва: ленивият потапя ръката си в паницата, а го мързи да я върне в устата си. Този текст искам да го приложа първо в нашия живот и после във връзката ни с Бога. Когато ти си опитал от небесния дар, опитал си, както казва книгата Евреи, от бъдещите добрини, знаеш какво ти очаква, знаеш блаженството, знаеш кой е този, който е умрял за тебе. И сърцето ти е разтопено от неговата любов. Как няма, освен че си се потопил, да искаш да ядеш от това, от тая благодат? Той е недовършена работа. И второто нещо по отношение на връзката ни с Бог. Бог не е ленив. Бог няма да бръкне в живота ти, да го докосне, да ти озари със светлината и после да ни те прибере при себе си. Бог не е ленив. Чуйте апостол Павел какво казва: уверен съм именно в това, че онзи, който е започнал добро дело във вас, ще го усъвършенства до деня на Исус Христос. Божията любов става от силна, по-силна в твой и в моя живот. Условието кое е? Да стоим в Господа. Да стоим в Него. Дори да избягаме, дори да се отделиме, Неговата любов не спира. Но идва мъката поради това, че негово дете, блудния син, знаете историята, вместо да живее в разкоша, който татко е определил, отива и яде, т.е. не може да яде храната на свинете, дори и нея не му дават. Унижава се, унижава се и унижава се. И апостол Павел казва: ако Бог толкова те е възлюбил, когато си бил нечестив, когато си бил неморален, когато си бил грешен и когато си бил с неизграден характер, колко повече сега ще те обича, когато ти е простил и си вече негово дете. Отпусни се, мили братко и сестро, в Божията любов. Ей, това слово нека ти стане настолна книга. Това е книгата на живота. Колкото повече четеш, толкова повече Бог, така го е заложил, да работи в сърцето ти. И да ти помага и да те уверява в любовта си. Стих 10, апостол Павел казва: защото ако бяхме примирени с Бога чрез смъртта на Неговия син,
Когато бяхме неприятели. Още една дума, описваща нашето положение преди Бог. Преди да повярваме в Бог. Значи до този момент, какви сме? Грешници. Нечестиви. И другото кое беше? И немощни. И апостол Павел казва, и неприятели. Не само сме били някакви, с извинение, шматки във ъгъла и никой не ни е поглеждал и ние за нищо не ставаме. Ами когато Бог е дошъл да напоглежда, той е видял, че ние сме за ада, ние сме противници него. И Павел казва, разбирате ли степенуването на факта колко сме били против Бог преди да го познаем? Не сме били добър човечец, който просто не е вярвал в Бога. Не, Библията казва, ти си бил за ада. Божия гняв е бил готов да се излее върху тебе. И апостол Павел казва, дори и такива да сме били, и да сме били неприятели. Врагове е правилният превод на думата. Дори да си бил враг на Бога, ти си примирен чрез Божия син. И отново, обърнете внимание, как продължава стиха, колко повече сега, като сме примирени, ще се избавим чрез неговия живот. И обърнете внимание на тия неща. На два пъти вече имаме думата колко повече или много повече. Павел прави едно сравнение. Когато си бил грешен, ти си бил от лошото най-лошото. И Бог те е възлюбил и Бог ти е простил. Колко повече сега, когато ти е простено, Бог няма да излива любовта си към тебе. И казва, освен че си бил грешен и това, ти си бил враг на Бога. Ако когато си бил враг на Бога, Бог е дал сина си да умре за тебе и за мене. Колко повече сега, когато вече си примирен, т.е. не си враг, имаш мир с Бога, ще се избавиш чрез неговия живот. И обърнете ли внимание, кои са двете характерни черти на Христовото дело в нашия живот? Първата е примирени чрез смъртта на неговия син и след това ни казва, ще се избавим чрез кое? Не чрез смъртта му вече, чрез неговия живот. И апостол Павел го е казал, ще кажа, че той е писал и това послание, галатяни, сараспнах се с Христос. Неговата смърт. И сега вече не аз живея, а Христос живее в мене, неговия живот. И живота, който сега живея, го живея с силата на Божия син, който ме възлюби и даде живота си за мене. Това е реалността за всеки един, за тебе и за мене, които вярваме в Господа, които сме го изповядали, сме се покаяли за греховете. Толкова е велика тая любов, мили брати и сестри. Тая любов е тая, която печели нашите сърца. Само такава любов може да промени тебе и мене от грешник клет в Божий син и Божия дъщеря. И Павел завършва. И не само това. Че какво повече има? И не само това. Усещи ли как тая кофа с благодат и с любов се излива и се излива и се... тя няма дъно тая кофа. Няма край. Защото в твой и в моя живот има много ръбове. Ръбове на непростителност. Ръбове на скръб от живота, който ние живеем. Каквато, колкото и да е голям ръба, Божията любов е толкова достатъчна, та да покрие всеки ръб. Защо? За да имаш мир с Бога. За да може чрез смъртта му да се спасиш и чрез живота му да живееш. За Бога. И не само това, казва апостол Павел, но се хвалим в Бога чрез нашия Господ Исус Христос, чрез когото получихме сега това примирение. В две неща се хвалим, ни казваше този текст. Първият беше хвалим се в скърбите си, защото скръбта произвежда твърдост, тя е литмус теста, който показва дали вярата ти е истинска или не. И второто е, ние се радваме в Той, който е нашия живот. Надеждата ни е огромна. И се хвалим в Бога чрез нашия Господ Исус Христос. Нашия Спасител, мили брати и сестри, е верен и праведен. Абсолютно всичко в нашия живот, което ние имаме като християни, ние го дължиме на Бога.
Факта, че си осъзнал, че си грешен, е Божията благодат. Святия Дух е дошъл и те е изобличил за грях. Факта, че знаеш, че има Бог, е защото Бог е решил да ти се открие. Факта, че знаеш за Спасителя Христос е отново Божие дел, чрез Святия Дух, което те насочва и ти показва кой е Спасителят. И това ти носи мир, това ти носи благодат, това ти носи надежда, която не посрамва. И защо не посрамва? Защото ако Бог те е взел в най-окаяното си състояние, противник Негов, враг Негов, и ти е простил, и те е измил, и те е възстановил, колко повече сега Той няма да те благослови и да те обича. Отново апостол Павел го казва в 1 Коринтияни, 1 глава казва: а от Него сте и вие в Христос Исус, който Христос стана за нас мъдрост от Бога. Искаш мъдрост от Бог? Запознай се с Божието Слово. Христос е Божието Слово. Искаш правда от Бога? Божието Слово. Искаш освещение? Искаш изкупление? Ето го и причината е една. Който се хвали, с Господа да се хвали. Никой да не вземе да каже: о, аз с тия две ръце си изработих цялото спасение. Не, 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 не. Ще изпаднеш от благодата. Бъди окуражен в Божията любов. Затова, мили брати и сестри, на всяка служба ви окуражаваме да четеме Божието Слово. Само тук е описана Божията любов. Когато бях в семинарията, едно от нещата, които професора по църковна история ни каза: само в тая книга се говори за Божията любов. Когато отидеш в друга книга, написана от човек, дори да е написана за Бог, се прокрадва момент на легализъм, където ти си длъжен да правиш неща, иначе Божията любов ще спре в твоя живот. И той каза: оттам започва религиозност и оттам благодатта се вкисва. Но четейки в Словото, ти имаш мръвката, чистото Божие Слово, което те променя, изгражда и ти дава една пълна радост в живота. Божията любов е невероятно нещо. Нека всеки един от нас да я изпита. И ако я изпитваме, да не спираме, да постоянстваме. Ако пък не сме изпитали, нека започнем да постоянстваме. Това Слово е живо, мили братя и сестри. Като Него друго няма. Няма филм, който да е толкова добре направен, дори за Христос, който да бъде с по-голямо влияние, отколкото Божието Слово. Не говорим за турските, не говорим за индийските, не говорим за тия сериали. Говорим за християнските филми. Това е по-хубаво от всеки филм. Със съзнанието, че когато отвориш тая книга, ти се срещаш с Той, който ти е възлюбил. Не само да набираш информация, а имаш жива среща със Спасителя. Нека Господ да ни благослови.